прочете, да пробва да изложат с тях някакво разбирание в парка, да видят как чувстват те, да видят също, че с предификация, с които те се сблъскват всеки ден. За BTV новините, Габриел Керемекчийска. Стартът на благотворителна дейния държи в спортната емисия. Известният гръцки хореограф Димитрис Папайоанов от България. В Пловдив на фестивала One Dance Week. Той ще представи хитовата си постановка Великият укротител. Гръцкият хореограф Димитрис Папайоанов представя пред българската публика спектакъла си Великият укротител и много преди премиерата му в Великобритания, Америка и Австралия. Важна роля за идването ми изигра фактът, че поканата идва от близка до мен държава. Папайоанов се занимава с театър и съвременни танци повече от 30 години. Автор е на впечатляващите церемонии на откриването на Олимпийските игри в Атина през 2004 и Европейските игри в Баку през 2015. Наблюдавам публиката, наблюдавам енергията, която се излъчва от тях. За мен това е най-важното нещо. Най-новия си спектакъл, който има зрелищни декори, хореографът води зрителите до скрити съкровища. Харайте ги да осмислят живота си. Искам всеки да се вгледа в себе си, докато гледах спектакъла, да открие сам смисъла на живота си. Димитрис Папайоанов е носител на редица отличия, сред които специалната награда на европейските театрални награди. В Пловдив ще получи наградата Златен век от Министерството на културата. Света с изпълнението си на американския химн. Това стана преди началото на футболния матч между Лос Анджелис Галакси и Сиатъл Саундърс. По традиция химнът се пее преди началото на всяко голямо спортно събитие в Съединените щати. За този матч честа беше оказана на 7-годишната Малея, чието изпълнение на флаг обсипан със звезди стана хит в социалните мрежи. Ами аз тук хакам мастика, Стела Артуа, биричка Стела Артуа и викам чаята човек, аз и що си. Много ми е хубаво тук, бе, кресто на доведе голям живот с Мартин, бе. Давай една голяма спалня, тримата спимане. И ние денем ходим, обядваме на една механа, вечер си взимаме храна тук.